Български автори на жанрова проза се обединиха в тематичен сборник, който носи името Възкресение. Книгата излезе в навечерието на Великден и, разбира се, нищо от това не е случайно. Повече обаче ще разберем от част от авторите в тази книга. Тук е Благой Иванов, който е съставител на Възкресение и автор на един от разказите в него, и Марин Трошанов. Здравейте! Здравейте! 12 автори са включени в тази книга. 12 са и апостолите. Търсили ли сте някаква такава чисто библейска символика? В крайна сметка се оказа, че могат да направят антология с 12. Първоначалната идея бяха да са минимум 10, защото е добро число за кръгля нещата, но в процеса си казах, ако ще е концептуална цялата тази работа, нека да бъдат 12, именно като апостолите, но това са по-скоро така дребни, дори ако щете капризни прищевки на мен като съставител. Основното нещо беше всъщност да събера качествени автори. Те не са 12, защото трябва да са повече от 10. Те са 12, защото наистина тези 12 писателя имат място там. Ето я и книгата, държа в ръце. Тя наистина излезе броени дни преди Великден. Всъщност, защо Възкресението ви интересува като тема? Може би защото Възкресението интересува като тема абсолютно всяко човешко същество, което е малко или много самоосъзнато. То е след определена възраст. Темата за живота и смъртта е водеща в, не само в това, което се случва ежедневно с нас, но и в един по-екзистенциален смисъл. Смятам, че е достатъчно и обща, за да може сектор да се хем съобрази с темата на сборника, хем да направи нещо, което може и да не е много пряко свързано с въпросното Възкресение. Този ред на мисли, това не е книга, в която ще се открият някакви религиозни текстове и прочее. Не, това са просто едни истории, които са остри сюжетни, те са изключително разнообразни и като фабула, и като стил, и по някакъв начин елемента на Възкресението присъства във всяка от тези истории. Господин Трошанов, как ви поканиха вас да участвате в този интересен проект и специално писан разказ за книгата ли е това ваш? Или го имахте и просто го включихте? Разказът е написан специално за сборника. Поканата дойде от Благой, дойде по възможно най-приятния начин на чаша бира, защото ние освен всичко друго сме и доста добри приятели, както и много от хората в този сборник. Познаваме се, работим заедно, общуваме, контактуваме. Беше изключително удоволствие на първо време да се включа, защото смятам, че има нужда от такъв проект, защото вярвам, че българската фантастична литература трябва да изживее своето възраждане или възкресение. И тъкмо това е един добър повод, когато има един вид тласък на жанра, когато излизат все по-добри интересни неща, когато публиката очаква повече и по-качествени творби, да направим нещо заедно, да работим по осъществяването на една антология, която е абсолютно разнолика, разнообразна и може да предложи по нещо на всеки, дори най-капризния, най-изискващия и най-претенциозния читател. Разказ за какво е вашия? Откриващият разказ всъщност. Откриващият разказ. Сборника. Аз винаги съм се интересувал от темата за изгубването на близък човек, на някой, който означава много за теб. И смятам, че това е една абсолютно универсална тема. Моят герой е безименен и направих експеримент. Разказът е от първо лице, сегашно историческо време. Изумително е как след само няколко изречения това напълно се слива с съзнанието на читателя и той изживява историята по много емоционален начин, ако съди от първите отзиви, които вече имаме. Но дали си готов да се откажеш, да приемеш загубата или смяташ, че трябва да направиш нещо повече, да се бориш, да търсиш начини да се върне изгубеното. Тъкмо това е основната фабула на тази история. И тя е драматично трагична, но в нея има и много други жанрови елементи. Има елемента на магическия реализъм, на фантастичното и на един, надявам се, доста изненадващи любопитен край. Всъщност Възкресението е едно, а вие го правите в множествено число. Защо? Защото всъщност съдържанието е от 12 възкресения. Все си мислим, че това може да бъде своеобразно възкресение чрез тези възкресения и на
тази литература, която винаги е по-встрани. Сега, друг е въпросът, доколко тя изобщо е била фактор някога в България, за да може да говорим за възкресение в този смисъл. И все за научно-фантастичната жанрова литература. Да. Но аз смятам, че то по-скоро е някакво така прераждане на интереса към жанровата проза и на времето, когато режима е бил друг, сме чели много такива дело на български автори в огромни тиражи. Така че тогава доверието към българския писател е било изключително и смятам, че ние имаме тази способност да възвърнем това доверие. То така ли е, че вече е в процес на възвръщане. Много така се радвам и на това, което и Марин каза, защото много от тези разкази всъщност залагат и на много чисто човешки истории. Дори в един по-такъв символичен смисъл възкресение като проект. За мен беше едно своеобразно възкресение в отново екзистенциален план в процеса на случването на проекта. И смятам, че точно това е ценното. Едновременно да привлечеш вниманието на аудиторията, но да задържиш това внимание с истории, към които няма как да не си по някакъв начин емпатичен. А тъй като Христовите ученици разпространяват Божието Слово, вашите апостоли какво разпространяват? Надявам се на първо място добре написаните истории, добрата литература. Те са добри разказвачи и това ми беше единствената моя лична претенция спрямо проекта. Аз исках да представим на хората възможност да се доближат до една многолика българска съвременна литература. Посланието е точно това, четенето, и смятам, че това е една така, както на няколко места вече наистина отбелязах, защото е важно. Това е една наистина благородна цел. И смятам, че ние вече сме на ниво, в което можем да бъдем редом до преводни автори без проблеми. По-скоро тук наистина е момента, в който ти убеждаваш един читател да ти даде шанс и оттам насетне всичко е в твои ръце. Много се надявам, че читатели ще бъдат удовлетворени от това. А има ли публика за научно-фантастичната литература? Защото като че ли този жанр е малко по-встрани, по-не е толкова комерциален? Или бъркам? Ами, всъщност е въпрос на гледна точка до голяма степен. В световен план публика има всъщност това е един поп-културен феномен, който се разраста до небивали размери. Виждаме дори най-касовите холивудски продукции имат фантастични или научно-фантастични елементи дори в последно време. Така че смятам, че в общи световен план това е абсолютен факт. До каква степен в България ние следваме тези процеси и тук се развива тази култура, отделен въпрос, но смятам, че още след времето на промените започва интересът към чуждоязичната литература, към фантастиката във всичките проявления и форми да нараства. Вие от кого сте се вдъхновявали, например, през годините? О, много различни автори. Нали? За фантастиката говорим специално. Ако почнем с класици като Джон Роналд Руел Толкин, Нил Гейман, Тери Прачет, Дан Симънс, Серж Брюсело, един уникален френски разказвач, Сузана Кларк. И много напоследък има и изключително интересни и любопитни автори, особено на научна фантастика в Азия. Нали, говорим за Лю Цасин, който направи абсолютен триумф с трилогията Трите тела, Тед Чианг, Кен Лио, и те дори са превеждани на български. Така че това е един наистина, както каза и Благой, многолик жанр, който има най-различни проявления, най-различни символики, но той е наистина плътен и пълноценен, защото той се занимава с чисто човешките измерения от една страна, а понякога, особено в сферата на научната фантастика, и с нашия път като човечество. Тоест, той има едни универсални, общочовешки, изключително значими и дори мащабни измерения, които ни помагат да осъзнаем по-добре света около себе си, но също и да проектираме света на бъдеще. Именно, взимам повод от това, което казахте. Фантастиката, особено в миналото, се смята като пророчество за бъдещето. Има ли пророчески текстове тук във вашия сборник? Може би един си начин да разберем дали някой е предсказал бъдещето е като мине известно време, да, за да сме напълно сигурни. Не е изключено. Има един разказ, който е в жанра киберпънк и е дело на Богдан Русев, който е една така, наистина може да се възприеме като някаква прогностика.
Другото, което е хубаво да се отбележи, че по-голямата част от разказите са ситуирани в България. Авторите не се срамуват от това, напротив, даже по-скоро изцяло прегръщат тази среда българска и по някакъв начин интерпретират през призмата на собственото си въображение и на собствените си емоции. А вашият разказ, например, какъв е, с който вие участвате? Да, Вие сте експериментирали досега в различни жанрове. Така е, да. Аз опитах да разкажа история, която е свързана с отново по-скоро магичното. Има и страшни елементи, има и лек, може би почти любовен елемент, ама почти, няма да казвам, защото това ще е разкриване на сюжета. Много се интересувам от това как окултното може да те вдъхновява, без непременно ти да вярваш в това, тъй като аз не вярвам в окултното. Но има една книга, която четох на Скот Кънингъм, която е именно фокусирана върху такива теми. И докато я четях, тя е чисто общокултурна и образователна, нищо повече. И веднага ми хрумна идеята за разказа. И смятам, че това е на първо място история за приятели, които имат особена динамика помежду си, и за една мистериозна жена, която е в центъра на тези неща. Оттам насетне историята наистина минава през едни особени трансформации. Започва по един начин, приключва по друг, надявам се изненадващ начин. Но на първо място е за именно отново човешки отношения. Ако стъпим на вашите възкресения и ги транспонираме към възкресението, което сега ще посрещнем тези дни, какво е то за вас в личен план? Прераждане в чисто човешки план. Мисля, че това е най-хубавото време на годината. Изключително ми беше приятно да видя как ден по ден настъпва пролета, всичко се раззеленява и лятото те първо предстои. Както са казали музикантите от Тоника, нека да е лято. Нека да оставим негативните емоции, лошото и просто потърсим път към себе си, защото щастието се корени до голяма степен в това как ти възприемаш себе си и как възприемаш света около себе си. Аз бих призовал към повече смирение, към повече вглеждане в самите нас, към повече благодарност към това, което имаме. Мисля, че е добър момент да пожелам това и на нашите политици, защото ни предстоят, и вие отразявате това всеки ден, уникални циркове. Така че всички си гости тук, нека да вземем най-доброто и да дадем най-доброто от себе си. Благо, Иванов. Много добре казано от Марин Трошанов. Единството, което мога да добавя, нека Възкресението бъде личен символ за всеки, едно наистина своеобразно прераждане. Всеки от нас трябва да има втори шанс да бъде по-добър човек. Благодаря ви. Защо не в тези празнични дни и с сборникът Възкресения в ръка. Благодаря ви. Благодаря.